Всички страхове. Петък в 22:30 по Диема. Законът на Картер. Сряда 22:30 по Диема. Хътсън и Рекс. Всеки делник по 2 епизода в 14 по Диема. Черна пеперуда тази вечер в 22:15 по Диема. Става абсурдно всеки път врагът да бъдат руснаците. Кой друг има 27 000 ядрени глави? Притесняваме онзи, който има една. В петък в 22:30. Защо да ги нападаме с ядрено оръжие? Не съм давал такава заповед за атака. Ясно! Не е ясно. Ако не отговорим, ще атакуват отново. Страх от слабостта, страх да не сгрешим. Същият страх от другия, заради който тези бомби изобщо съществуват. Всички страхове по Диема. Дори най-невъзможните части от историята са истина. Хелена! Върни се! Събота от 23 часа. Те не са лъвове, те са призрака и мрака. Прав си. Дяволът дойде в цяло. Призрака и мрака по Диема. Знаеш ли, и аз съм убивал лъв. С колко изстрела? С ръцете си. О, Когато мнозина смятат, че Втората световна война приключва, Фюрер очаква резултати. Хитлер решава да приложи ново супермощно оръжие. Прикри се! Слизайте! Рота от герои. Неделя в 22 часа Да тръгнем натам. по Диема. В понеделник Нещо става. Ставрос се върна. стените ще рухнат пред техния порив Сега вече е лично. за отмъщение. Ако искаш да танцуваме, помоли мило. Двойна комбина от 22 по Диема. Аз съм оръжие. Жан-Клод Ван Дам Пречиш ми. и Скот Адамс не се тревожи, момче. ще обединят сили Очаквай ви. в една последна мокра поръчка. Говорим за милион. Истински екшън за истински мъже. Не вярвам в приказки. Убийствени игри. Вторник в 22:30 по Диема. Тази вечер в 21:30. Жертвата е Джордж Паркс. Решил, че има кръци. Извадил е пушка от оръжейния шкаф. Взели са дърво Нищо друго, освен него. и ако съдя по големината на дънера, цената му е към милион. При вратата! 5-0. Хавай 5-0. 4 мъртви, резачки. Защо са ги убили? По-нова. Рота от герои. Неделя в 22 часа по Диема. Призрака и мрака. Събота от 23 часа по Диема. Всяка вечер в 8. Горе ръцете, Рой. Просто гледай. Животът не е като по филмите. Тези са мои. Ще получиш повече, отколкото очакваш. И още. Не съм виждал такава навалица за наш филм до сега. Филмите в 20 часа по Диема. Благодаря ви, че се опитахте да ме убиете. Благодаря, че не умря. Тази вечер Всяко писане е саможертва. в 22:15. Благодаря. Не искам да те оставям на пътя. Мога да ти помогна. Делиас Кристиание. Черна пеперуда. Рядко се среща и трудно се хваща. Антонио Бандерас А женският писък предчули ми се. и Джонатан Рис Майърс Аз пиша история. в Черна пеперуда по Диема. Хрумна ми по-добър финал. Аз съм оръжие. Жан-Клод Ван Дам Пречиш ми.
и Скот Адамс Не се тревожи, момче. ще обединят сили Очаквай ви. в една последна мокра поръчка. Говорим за милион. Истински екшън за истински мъже. Не вярвам в приказки. Убийствени игри. Вторник в 22:30 по Диема. В сряда те посегнаха на семейството му. Искам да знам какво се случи. Всеки е забъркан в нещо. Сега той взима закона в свои ръце Открили ли нещо конкретно? и ще направи това, което умее най-добре. Отмъщението не върши работа. Законът на Картер Напротив. в 22:30 по Диема. Победата над Ливърпул за Купата на Лигата не прикрива факта, че шпорите са без шампионатен успех у дома близо 3 месеца. Може ли да им дойде в повече и хитростта на лисиците? 2 седмици след визитата си на Вила Парк за Купата, чуковете отново са в сърцето на Бирмингъм и ще търсят промяна. Гледайте на 26 януари неделя. Тотнъм Лестър от 16, Астън Вила Уест Хем от 18:30. По Диема Спорт 2 HD и Диема Спорт 2 4K. Не пропускай горещите спортни срещи. Абонирай се за Диема Екстра и Play Диема Екстра. Дори най-невъзможните части от историята са истина. Хелена! Върни се! Събота от 23 часа. Те не са лъвове. Те са призрака и мрака. Прав си. Дяволът дойде в цяло. Призрака и мрака по Диема. Знаеш ли, и аз съм убивал лъв. С колко изстрела? С ръцете си. О, Когато мнозина смятат, че Втората световна война приключва, Фюрер очаква резултати. Хитлер решава да приложи ново, супермощно оръжие. Прикри се! Слизайте! Рота от герои. Неделя в 22 часа Да тръгнем натам. по Диема. В понеделник Нещо става. Ставрос се върна. стените ще рухнат пред техния порив сега вече е лично. за отмъщение. Ако искаш да танцуваме, помоли мило. Двойна комбина от 22 по Диема.